добро утро и добре дошли на втория ден от влога, където аз, благодарение на Gplay TV, ще ходя на Anyventure. И сега отиваме да си вземем закуска, защото умираме. И най-вече, как беше, сутрешния Red Bull. Не е хубаво. Защото умираме. Много не се спи. Направихме грешката да седим до късно и днеска да ставаме рано. Пада. Тъй като сме най-големите локери, охраната нас спря, за да ни провери документите. И сега в момента трябва да чакаме 10 минути да се фарим следващото метро. Защото... Кънче причина терорист. О, да. Само заради мене. Става арабска брада. Аз не съм терорист, а това... Къде си виждал ямайски терористи? Най-после сме тука. Където е Anyventure. И този път няма 5000 човека пред вратата. Защото може би хората вече са взели билети. Личен секс мет. Ако е стикер, то обвим кънчо. Ако е стикер... Ми писам шит на яжго. По-голяма шанс да спечелиш. Едно по-голяма шанс да спечелиш календар. Стикер! Да, ще видим. Стикер да ти е, брат. Сега ще видим, ако е тук сме стикер, падаш от всякъде. Дай да видим какво ще е. Аз имам чопстик са бич, не се таворя. Цял ден стикери само. Е, това ще е. Няма да е стикер. Няма да е стикер. Пикачу кетчен, fuck you. Е, гледай ко си е, е там. Това? Да, дай по мен. Нали това е топ наградата? Да, това е топ наградата, което е фигурка. Бая хубава надарена фигурка. Гледахме Heroes of the Storm, срещнахме No Thanks. Да, посидяхме малко, радвахме се. Сега в момента сме, се почуваме, че краката на болят и Кънчо се взе. Една клавиатурка, брат. 5 лева беше. 5 лева беше. На промоция. Бяха намалили от 3 лева. Да, мама се взе механична клавиатура на Razer. Black Widow Stealth за 200 лева. С... Ето да ги покажем. Featuring all new Razer Mechanical Switches. Редко може да я пробвате. Да, да я пробвате. Много са готини. Не свети, обаче копчета са много готини. Звукът на 200 лея. Към мейн стейджи, където трябва да са косплеерите, но за жалост няма да имам видео оттам и най-вероятно под всеки влог ще сложа линк към YouTube канала, където може да гледате косплей шоуто. И сега ще ви покажа защо. Защо няма да имам видео оттам? Защото косплея е там. И както виждате, може би е малко притъпкано. Така че съжалявам, ама не мога да влезна. Никакъв ще имам шанс да доближа даже сцената и да снимам каквото иде. Вчера снимах малко. Тъй че да, няма да има видео от мен на косплейовете, както имаш на Game Ninja, защото просто не мога да се вредя. Но най-вероятно ще го има качено някъде в интернет, така че няма да ви е проблем да го гледате там. Това е идеята, това ще е така. Организираме Adventure Quest, който е свързан с 5 въпроса и 5 задачи. Свързани с Ubisoft като компания, Ubisoft Sofia като компания и Ubisoft персонажи и игри. И може да спечелим максимум награда. 30 награди, Assassin's Creed Rogue в PC и една специална награда за най-бързия от всички. Нещо. Супер. Пак се постара. Давайте да пробваме. Обаче Константин от за 10 минути. Ето това е първата задача. Си? Трябва да се снимам с косплеер и да се върна с снимката и да я покажа. Ку намаза? Ми трябва да се снимам с косплеер да покажа снимката с него, ама вади телефона. Задачата ни беше решена преди да ме дадат. Как се казва последната игра, разработена от Ubisoft София като водещо студио в създаването и... Assassin's Creed Rogue? О, има някой дед на вората. Това е едно парче от мозъка, който ще ти разкрие последния въпрос, как си го плати и това е следващо. Намери Адриана от клуба Накама и я попитай
каква е кодовата дума? С верния отговор, после се върни тук. Тайната дума беше Ubisoft. Разгледай рисунките в изложбата на арт-конкурсите на Anyventure и избери коя от тях е твой фаворит. Върни се тук и ни кажи името на нейния автор и защо говоря така. Успях да събера абсолютно всичките верни отговори и ми дадаха тези неща, които трябва да залепя на тази хартика. Супер си. 30? 30. Супер. Най-трудното от всичките беше да отлепим тези неща. 30. Обичам ти, котик. Знам, че му обичаш, че това е знака. Знака му гледа, каква чест. Я да те хвана аз тук на тясно и да те питам, ти кога ще направиш един гостуващ стрим за Next TV? Надявам се да е скоро, някога. Кога? Скоро. Добре. Обещано. Обещано. Ние че ще те анатемосаме. Обещан на стрим, че се стримам в Next TV. Се падне между другото. Да ти изсъхнат топките, ако ми се падне стикер. Сега като се падне. Ужас. Вчера бяха 12 когато. Черна магия. Черна магия. Чакай, първо. Чакай, двамата едновременно. Се на ръка. Прасе висулка, мадърфакер! Ето там са значи само... Джобно календарче! Get fucked, бро! Ко get fucked, моето е също яко? Виж това толкова мъничко! Къде моето? Календар? Брат, но исках прасенце вчера, отнеска го гледах. Worth it! Аз мога взема задник, бе, момче. Може да избера задник. Все още чака, де мой като тука. Къде има задник? Чака! Глеса, как стикер получавам. Меч? Меч? Сега. Сега още има шанс, а не ме фигурката. Шанс. Аз не съм за фигурката, аз съм за другите костоти. Така ли? Супер. Брат, усещам ги. Просто ги чао шанс. Айде да видим какво ще усечи. Кой друг?
Стикери, стикери. What the fuck is this shit? Кое е това, бе? Това е тази фигурка. Много е забавно. Пикачу! Ма аз имам Пикачу кейчен, бе, момче. Аз събрах лякото зрителя. Добре, докато ми се падне стикер, няма спра. Трябва стикера да му откаже от играта. Той, колко стикера събрах? Колко стикера събрахме? Пристрастени сме към томболата. Мама, после ще ме пита, защо няма пари за хляб. Ако спечели стикера, се отказва, но ако спечелиш и това, се отказва. Стикер. Ветрил. Къде ви е стикера? Той не може да спре. Ветрилото има и... Ето. Подява ли сега, още му трябва да взема, няма стикер. Няма. Ай, аз ще взема и с тебе. Сега това е кънчо. Ето. Ю мек мек хора го докъде. Няма да пива тупата, може би влязле. Може би да. Още един път. Стига бе човек, искам стикер бе, молете са бе. Ей така ще ти остава, спокойно си бръкнеш. Какво е? Аре брат, брой го за стикер, моля. Не е стикер. Не е стикер. Виж, ай това е стикер, това е стикер. Евгений, брат, е това за тебе. О, со суит. Той е по-добре да си беше купил фигурки. А не, отказвам се, това е последно, отказвам се, майнтал. Ето, това е твоето. Много е секси. Отказвам се. А не, вземи се това, афика. Отказвам се, с тия това. Поне на One Piece. Майнтал. Това беше края, това залагане се тръгваше от всякъде, аз получих предсържателчета. На Кънчо Ветрилцето ще му го открадна. И цяло да. Good, good. По принцип се снимам с доста косплеери, обаче тук има нещо, което... Мога да опиша само с думите High Level Shit. Не знам от кое аниме, защото аз, както ви казах, не съм много информиран по анимета. Дем! Това е нещо съвсем различно. Здравей, YouTube! Как се прекара на Анивенчър? Много яко, коментирах това турнири, беше много, много яко. Аз гледах Hearthstone, не Hearthstone. Heroes of the Storm. Хареса ли? Какво ще кажеш? Не, игричките не готвят на мен. Аз съм виждал, че ти от време джиткаш. Не ми допада много играта, много ме е лесничка. Не, в смисъл, хубава игра. Аз се цикам къде скъп да релаксирам. Защото дота напряга много. Всяка една игра на Blizzard, easy to learn, hard to master. В смисъл, на пръв поглед много лесна, но пък много яко. Да, много е готи на игричката, всичко беше много яко. И аз забравях, не знам колко е благодарих ли на Gplay TV. Gplay TV. Взето ме родиха в хона. Вече да, първи влог не знам дали го вкарах, надявам се, може като монтират си го измисля. Да, да. Поздрави на YouTube канала на Готик. Да, ако случайно не знаете, това е No Thanks, отидете да му видите канала в YouTube, голяма пич. И да, bye bye YouTube.